Здравейте! Днес ще си говорим за това какво точно е архетип. Всичко идва от Карл Юнг, който е швейцарски психолог, който по метода на психоанализа, и подчертавам психоанализа, не само анализът, защото хората сами анализират ситуации и стигат до определени изводи. Той само ги наблюдава. И докато ги наблюдава, забелязва, че има обичайно повтарящи се модели на поведение, които идват на подсъзнателно ниво. Колективно несъзнаване. Тогава той ги записва и определя 4 психотипа при мъжете и 4 при жените. Те обаче са съпътствани оценки. Всъщност той открива повече психотипове, но в последствие модерната психология ги обединява в 4, които са ни напълно достатъчни, ако познаваме и техните сенки, за да разбираме ние хората. И тези вродени наши реакции са всъщност вследствие на нещата, които сме освоили и приели за правилни от предишни животи дори. Всички тези легенди, митологии, неща, които са като наша информация в нас, която се съхранява в нашите гени. Защото архетипът е информация и енергия, която се предава във времето. И ние идваме с определени гени. Разбира се, това е само формулата. Всеки един от нас има индивидуалност, има религия, има предпоставки, има семейство. Така че архетипът е формулата на енергия и информация и вече всеки един човек така индивидуално трябва да го разглеждаме. Другият въпрос, който е доста наболял напоследък, мъжете може ли да са няколко архетипа? Знам, че доста хора говорят напоследък по тази тема. В България сякаш нямаме обаче много информация. Всичко, което имаме тук е недостатъчно и за това и на мен не ми беше достатъчно, запалвайки се по темата, защото това беше нещото, през което аз намерих баланса в себе си. Нищо друго не ми помогна, архетипите само. И за тях разбрах от наши сексоложки тук и доста се заинтересовах, но всъщност движението на юнгианците са неговите последователи на Юнг, които разглеждат тези архетипи доста по-дълбоко и там много добре е обяснено за това, че мъжът определено идва с една енергия, се умира с нея, няма такова нещо, няма такива изкривявания, тъй като мъжът от едно време още идва на този свят, неговата душа с една мисия, която той трябва да изпълни. Докато жената, за да изпълни мъжът мисията си, тя трябва да му помага. И от нея се изисква всички други енергии и неща, с които да се справя. Тоест, мъжът си има само мисията, а жената има всичко останало, за да може мъжът да завърши своята мисия тук. И какво се получава? Тя има нужда от много повече енергии. Затова всички жени идваме на тази земя с вродени 4 енергии. И те са на момиченце, любовница, хазяйка и кралица. Всяка една от тях съдържа в себе си определена енергия. Например, енергията на ментално ниво, енергията на емоционално ниво, енергията на сексуално ниво и материалната енергия, която е майката домакиня. Любовницата е сексуалната, емоционалната е момиченцето и менталната всъщност е кралицата. Не можем да имаме обаче 100% от всяка една енергия, колкото да не си искаш, защото тогава какво би станало? Ние бихме си паснали с всеки един мъж и тогава няма да има естествен подбор и бихме вървяли против природата. Така че определено 2 от архетипите са ни вродени и по-силни, но това не значи, че не бива да работим по тях. Защото много често ми пишат момичета, да знаеш, аз се запиша за маратон кралица или за любовница, защото момиченството ми е много силно. И аз тогава така изпадам леко в шок и казвам ти, сигурна ли, че момиченството ти е много силно, тъй като енергиите понякога, за да се заредим, имаме някакъв спад. И ние трябва отново да го напълним. И тогава я питам, как си с прошката, как си с обидата? И тя ми отговаря, всъщност да, обиждам се. И тогава момиченството не ти е толкова силно.
и има застой. Защото не мога да разбера как не съзнаваме, че това са енергии, за които ние трябва да се грижим постоянно. Както се грижиме за физическото ни тяло, така трябва да се грижим и за нашата душа и нашите енергии. Защо, например, се къпем всеки ден по няколко пъти? Защо тогава не го занемарим, понеже тялото си го имаме, защо трябва да го поддържаме? Така и с момиченството, ние си го имаме, но трябва да го поддържаме и винаги има какво да научим, да изчистим и да оправим. И съм много против това да не поддържаме силните си енергии. Естествено, че няма да полагаме толкова усилия, колкото за енергиите, които придобиваме в живота и са ни по-намалени, но в никакъв случай тези, които са ни вродени, не бива да ги занемаряваме. Ако се чудите, кои от енергиите са ви по-слаби и трябва да развиете, трябва да се обърнете към вътрешното си аз и потребностите, които имате. Дали са от финансова свобода и независимост, нуждата да казвате не и граници, тогава трябва сега да наблегне в момента малко повече на кралицата. По принцип, когато са незадоволени всички потребности от семейство, от мъж, от любов, от секс, от финансова независимост, ние тогава сме щастливи. Затова работиме постоянно по задоволяване на нашите нужди. Така че това накратко е архетипът и искам само да ви спомена определените чувства, които заблокират определени енергии и е важно да работим по тях. Срамът е този, който заблокира нашата любовница. Гневът е този, който заблокира нашата кралица. Обидата е това, което заблокира нашето момиченце и заключва нашето сърце, а пък съжалението е това, което блокира хазяйката или майката домакиня. Ако имате въпроси и искате да балансирате вашата енергия, правя лични консултации с предварително записване. Разбира се, колкото по-рано, толкова по-добре, тъй като съм малко ангажирана и можем да работим за да постигнете балансът в себе си.